И здравейте хора, в днешния видеоклип ще играем Brawl Stars, но преди да започнем искам да щупя бутона, да се абонирате за канала на Скамбанката, да се абонирате за Цветелин Гейминг, в който ще играем. Но видеоклипът е главно за Кролчо, който го взех преди една седмица, но ме мързеше да направя видеоклип. Но да, мислям, че е време да започваме. Да, абонирайте за канала ми, абонирайте за ето Цветелин, който е бъс. Токен давари, PowerPoint или каквото беше там. По-късно хора ще играем и с Едгар, но сега първо сме с Кролчо. Като, да. Първата игра хора беше много добре, но съм твърде глупав и без да си искам спрях запис. И това е втория запис, втория опит. И без това беше само една игра, така че не е голям проблем. Айде, казах за хора. Първата игра хора направо ги щупихме. Ай, можете да гледате миналото ми Brawl Stars видео, в което отворих Legendary звездичката на 50 левел в Brawl Pass-а. Те убиха ме. Аз то правя бързо, защото след точно 12 минути е стрима на 300 хора и не искам да го гледам, така че... И ето ме имам. Айде, Франк, ела ми бе! Ела ми бе! Бум! Не! Пате! Стигаре! Не! Овкара, ще играме на... Ай, Бробъл! Цвети е Бробъл. Ето хора, Цвети вече смени на Бробъл. И да, хайде! Ще ги унищожим хора. Има сърч, Dynamite и Бо. Учи се. Според мен хора, често казано, сърч на Бробъл е доста добър. О, мама. Мама чик. Мама чик. О, но. Не, брат. Не. Не чупи се. Цвети, взимай тук. О, не, Сърджик. Кълбиш ми го. Ей, watch out! Айде, бате! Го! Чакайте, така виждате. Айде! Айде, бате! Цвети в момента е само... Го! Айде, бате! Не съвсем купички, напредвам хора, защото хора аз събирам за това, за туш нещо. Събирам за тази легендарна звездичка и да, бум! Още една игра правим с Крол и сега следващата игра взимаме Едгар. Плашиви и тихо. Така, хайде! Ще ги смачкам. Айде бе. Така. Прибиваме. Аз ще взема. Аз ще я взема. Гадя. Да. Искам се гаджета. И ги направо ги унищожаваме хора. Направо ги къртим. Аре! Трепи! Бу! Аре бе! Добре, стои да убие. Аре бе! Излезна! Айде! Брат, скоро не игри да стиджаме, бе. Господи, бе. Чай се съгласим с това, Франки.
Защото като гледаме доста... не. Ай, нещо и тази игра ще бъде. И тази игра ще бъде скрол. Пак стана, така че да. Време е да пръснем. После играме и отново на Dual Showdown. Нямам да. Играме с Сърч. Супер. Супер дупер. Ей, май, те си имат крол, чубе. Те си имат крол. Айде, бе, нещо. Умри, бе! Бато, как ти приби толкова? Вкараха ни хора. Ужас. Така. Не. Клочо, така бе. Гол. Умри, бе! Подай. Цвети, щупи стената, бе. Така. Бум. Пускам гаджета и губиме. Аре, бе! Пате! Аз го разстрелнах! Не тия шупи са просто... Гаджета път. Гледай ги, бе! Бате! Пате гаджета панарите, където... Айде се седвам на Бробол, хора, да прави курти. Айде, бе. Айде, така, време за четвърта игра на Бробол, май. Май това е четвъртата игра сега. Къде ще правиме? Ще се опитам да говоря възможно най-силно. Защото виждате какво е положение. Той вик много дълги, така не към Whatever. Пате, мати се розали си, бе! Сустана, ай кажи. Can't believe I have to do that. Бе, скучи. Чете, прима. То много дразни. Спасих положение. Аз ще писна на това. Бум! Директно влизам в топката, не искам да разпъна. I could do this if I wanted to. Не. Поне успех да вкарва един гол до хора. Бързо. Чакай да не, пък защо ми забива така? Аре, цвети! Мале, цвети ги унищожи направо. Аре, бързо! Цветата потърча губи. Пата! Сега! Наша мъртва се успя да вкара хора. Айде, бе! Унищожихме се. Аре, цвети, съгласявай се. Мисля, че ще успяваме да вземем тия 100 кредита от Едгара, къде на ранг 3, така че айде, хора! Мали, това е гадно да нямаш глас. Така. Пате, то как ти вкара? Нали го уби? При мен що не сте така? Искам да питам, при мен що не сте така? Ще Мортис направо ги кърти. Така, бум. Правим чув и направо не прибива. Арбе. Не. I could do this if I Такъв беше то, гол, бе! Такъв
Top гол! Чай взема Мъртис, че явно е добър. Че явно е добър на Бробъл. Батък. Оф, нали. Дарли, че се обърка. Хора, Свети добави тето. Фаре бе, маня, каре бе. Ох, най-сетна хора след 3 години почнах. Мали, стрима почна. Те сега свършил видеото хора след тази игра. Ох, най-твой гадно време. Аре, батере! Чупи стената, бе, Цвете, чупи стената, бе! Бата! Тъпата отрова! Не хора стрима, почна! Пъте! Ти става и тапиш! Бато Мъртис нищо не. Може много зло. И на Цвети пак не лаго. Той е какво ще стане. Едно. Бате, стига! И да, хора, поне стрима почнавам и след това от видеоклипа. И 12 минути пак се хубаво. Но да, къде шутне хора, надявам се видеоклипа да ви хареса. Щупете лайк бутона, абонирайте се за канала Мискам банката, абонирайте се за Цветелин Гейминг. Аутмен, чао!